за мен. Така си знаех аз, че в някой слънчев ден за тебе аз ще съм голям проблем. Ти казваш не сега и питаш до кога ще продължавам с моите гадни номера. От тук нататък решаваме с тебе да няма вече никой никакви проблеми. И нека ходи кой където си поиска и да си прави кефа както му се иска. От тук нататък решаваме с тебе да няма вече никой никакви проблеми. И нека ходи кой където си поиска и да си прави кефа както му се иска. Главата ме боли. Така си знаех аз, че в някой слънчев ден за тебе аз ще съм голям проблем. Ти казваш не сега и питаш до кога ще продължавам с моите гадни номера. От тук нататък решаваме с тебе да няма вече никой никакви проблеми. И нека ходи кой където си поиска и да си прави кефа както му се иска. От тук нататък решаваме с тебе да няма вече никой никакви проблеми. И нека ходи кой където си поиска и да си прави кефа както му се иска. От тук нататък решаваме с тебе да няма вече никой никакви проблеми. И нека ходи кой където си поиска и да си прави кефа както му се иска. От тук нататък решаваме с тебе да няма вече никой никакви проблеми. И нека ходи кой където си поиска и да си прави кефа както му се иска.